Здравейте! Днес се намираме близо до Смилян. Аз се казвам Васил Шоков, председател съм на Родолюбци за Чепеларе. Дойдахме тук по сигнал на будни граждани, които ни сигнализираха за голема сеч и ще ви представя Маринела Шаронова. Тя ще ни обясни и ще ни каже по-подробно за какво става въпрос и как и по какъв начин изсичат нашите гори. Тук разбиват пътищата, не поддържат нищо и не се грижат за местните жители. Заповядайте, къде Значи, ако трябва да бъдем точни, намираме се на 1 километър под село Кремене, под моста, разклон за село Черешово. Това са едни селца, които отбивка от главния път Смилян-Арда, вдясно, едно толкова много красиво място, трябва да дойдеш да го видиш. Но какъв е огромният проблем сега на наш? Сечището е на територията на Кременска земя. За да се стигне до там, няколко пъти са се опитвали да правят път, като ето тук вие може да видите какъв път вече е прокаран. От това може да разберете колко много трупи са свалени. Този път е толкова познаваме. И ето там през гората и ето там отгоре. Беше прозрачно, а гората беше така като отдясно. Ако се тръгне с един дрон, отгоре ще видите над 300 декара изсечена гора, която по документи към общината се води като пасище. Тоест, ние сме си направили законен грабеж. Завеждаме гората като пасище и за да стане пасище изсичаме стотици, дали няма да са и хиляди декара гора. Какво става след това, след тях? Въобще не ги интересува. След тях и потоп. Екосистемата е нарушена по няколко начина. Едно с пътищата, които са издълбали, и второ с гората, която е изсечена. Това е едно законно, абсолютно законно бракониерство. Какви вратички има в правилниците, в законите, но факт е, че той не може да бъде докоснат като в нарушение, защото е изряден по документи. Не знам как става тая работа. Просто не ми е ясно как става това нещо. Пътя е в безобразно състояние. След 6:30, примерно днеска, са изкарали един камион. След 6:30 идва един, той, който е собственик на механата Биет, моля ви, не ходете в тая механа в Смилян, и конвоира следващите 3 или 4 камиона с трупи, които излизат без документи. Дали 1:3, дали е 2:5, не мога да ви кажа. Но това е. Погледни за какво говорим. Кажете все пак, какво знаете и колко още хора са намесени тук? Значи като ръководител на тая работа, нали, на това за мен е едно углавно дори престъпление, е Иво Сираков, който е собственик на механата Биет. И там също, ако разровиш, ще видиш на каква земя се е построил механата, както и ще да бъде, мен не ме интересува. Но идеолог на цялата тая работа е кмета на Смолян Николай Мелемов. 10 години живея тук, имат си сечища тук, там, някъде какво секат. Сърцето ме е боляло, когато виждам какво правят, защото за 10 години не остана път. Но сега, тая зверщина, която е, такова нещо и такова чудо никой не е виждал. Убедена съм в това нещо. Тук тия махали, където са, ето вижте как продира. Абсолютно. Снимайте, моля, там горе да видите. Как гола продира, сеч.
Гола Гол. Сеч. А там вижте как. Ето и там И също. това ще стане така, ако дойдете след няколко дена. Голо. Ако пуснете Ще един дойдем дрон, наистина. ако пуснеш един дрон, Ще дойдем и ще докараме дрон, лично да го заснемем, да Точно покажем, така. че всичко това, всичките твърдения са вярни и ще сигнализираме. ами те няма всички откъде да дойдат институции. от друго място тия Точно, трупи. точно. Те няма откъде да дойдат. Точно. Това не е малко. Нали видяхте камионите, които излизаха сега? Това камиони излезнаха надолу. И то бая натоварени, юнашки. Да. Видяхме ги, заснехме ги. Ето номерата. този път, ако се качите, това е пътя за Черешово, тук то леко се вижда. И там се вижда пътя нагоре за сечището, а пътя като го погледнеш, той си е все едно асфалтиран, което значи, че многократно е минавано по него. И не е някой друг, а хората, които са ангажирани с сечището. Точно. И този път, виж колко е по-гладък и по-хубав от този път, по който дойдохме сега. Чешмичката и вода няма. Няма, тук е една Всичко беседка. е спряло. Тук е една беседка, изкъртено. това по европрограми, какво освояваха, какво правят. Погледни какъв е батак и каква е трагедия. А вие видяхте колко много хора имаше на Ухолвица, на Горло каньона. Събота и неделя тук горе за Кремене идват страшно много туристи. Какво да правя? Пусках статуси във Фейсбук, писах до народни представители, до представители на местния парламент с писмо, с снимки и така нататък. И реших да продължавам нататък да търся други хора, които могат да ми помогнат да открием тия документи, да видиме верно ли е, не е ли верно, какви са им правата. И стигнах до вас, до Родолюбци за Чепеларе. Но аз вярвам, че вие, както сте Родолюбци за Чепеларе, сте за всеки един град, паланка, махала. Да кажа, както сме се погрижили за Чепеларе и даваме много сигнали, така Да. още от днеска ще информирам нашата представителка, депутатка в Народното събрание Лариса Савова, с този видеоклип и с тази информация, която днес ще събера, за да може тя да подаде сигнал директно в парламента на парламентарна комисия. По никакъв друг начин няма как да ги спреме тези идиоти и тези дебели прасета. Тук има един много тънък момент. Понеже виждате къде е това място. И те избират някакво задънено, затънтено, едва ли не скришно място за сечище. Значи те няма как да се скрият. А те няма как да се скрият. Те няма Ето, как. И си мисля, то всеки ще си мълчи. Дори на мене хора от тук са ми казвали: абе, Маринелка, ти мълчи си, нищо не можеш да направиш, бе. Само ще те намразят. Така ли? А утре, като няма да имаш една капка вода. Ето доказателство от водата. Ето няма вода. Направили са палати като Версай. Може ли да не заведете някъде да снимаме на някой къщата? Мен те не ме интересуват. За мен това не са хора. И ще ви покажа. Ще ви викна. Значи ангажираме се. Да. Ангажирам се още днеска да информирам народната Много представителка Лариса Савова. Още днес, ако трябва и ще трябва да докарам дрон, да заснемем всичко отгоре. Да. И това ще го направим в близките 2 дни. Значи преди трети, защото на трети сме в София. Да. Така. И да можем да представим вече с местните жители Точно така. как крадат общинска гора. Но погледни за какво говорим. Продават си я, бичат си, продават си дървен материал. Да. И как кмета на Смолян, всичко с неговата власт. Води се общинско пасище, така са го записали. А реално това е гора. Пасище е било преди 40 години. Сега ще изискаме всичките документи да видим. Ето, дори мога да доведа и горски, дори ще се не обещавам на 100%, ще говоря с един човек, да дойде да сметнеме като кубици. Ето всеки един труп е написан колко кубика. Ето всеки е описан един. Ама те изнасят, те сега ще се активират. До вечера ще има 2 камиона нелегални. Или 3. Имало един легален и вечер след 6:30 3 нелегални с ескорт от тоя Иво
не знам си кой беше, на Табиет, собственика. Моля ви, не ходете там да му правите оборот. Ангажирам се още днес, като преди да се превърна с всичко, като информация и се ангажирам още да карам всичко, да снимаме и да направим още едно видео, да видим тези материали дали ще бъдат дигнати утре. Повярвайте ми, последния път, като правих клипа, бяха до тук. Утре е събота и неделя, по принцип горското не работи. Те не работят. Айде ще видиш дали ще ги намериш в понеделник. Дали ще има нещо. Ето, това е. Благодаря ви много за информацията. Моля, аз много се радвам, Ние също се ангажираме. че сме от една порода. И как? Ние трябва да се помагаме.